Не е такова. Не е чуло даже. Супер. Защото си го духа и е накладно. Аз не знам, аз не съм го тествал, разбираш. Дай напред. Я да я. Я, малко. Той обаче ни завива веднага. И го издухва и вятъра, между другото. Не е както без вятър, аз го пусках без вятър. Я квадрат? Не мога. Той, между другото, много интересно завива. Това беше интересно. Я пак. Добре, добре. Ей, играйте. Закарай го по-навътре. Ма то па няма да го виждаш какво е, той ще стане на точка. Гати, не ми да спият. То вятър много пречи обаче. Въобще някак си, понеже това играе като някакъв стабилизатор. Нещо ми стана.